Ай! Не! Е, бати, студа така. Това е голямата писта на Лозана. Чакай, да снимам цените. Ай, че умрах от студ. Мали не се усещам пръстите на ръцете. Къде ли може да се пръзвам? И аз ти ги усещам. Какво правиш, бе? Има ли още хляб? Няма нищо вече. Само майонеза има. Ближи, слагай ги отзад на стъклото тънща. Ближи си и майонеза, бе. Пръста ми, палята ми. Майко! Майко! Пахти кринчарника. Брат ми, е там до тебе някъде трябва има една чанта и да има папи вътре. До мене няма никаква чанта, човек. О, няма, там нека да я спърлих.